Не, с бебетата не. Моля ви се, да не стане беля. Да му щукне нещо. Тя ще ги дава. Толкова е щастлива. Нежна, Да, бе, верно, на сам Бернар има нещо. Тя ги хваща от въздуха. Но тя няма спиране. Не искаш ли да дадем малко кучешки бисквитки? Да. Бомбони. Преграбена. Една лапа. Еко. Верче. Ще не съм вратата. Ти си стресали от... Те дали са яли се? Сутринта Да драйфат, да ги кажем, да не ги храним. пътуването. Ама не, те повръщат, ядат, много така се върти веригата. Ето сутрин ги храни, като дойде вода им сипва и ги храни. Храна сме донесли, Саша остави. Веро, ти що си на пейката? Повече пищи, отколкото го боли.